Така, приятели, добре дошли отново в втори епизод на една друга игра този път. Този път ще бъдем военни. Да видим сега как започва всичко. Така. Да започваме мисията. Мале, 1941, това е много старо. Така, военна база. Този път кой съм аз? Чакай, това съм същия като в другата игра. Окей. Мога да скипна диалога? Да. Но отново няма да го скипвам. Що няма звук, бе? Няма играта нещо е бъгнала или... Аз нещо не съм натисвам както трябва. Така. Настройки. Окей. Само за секунда. И ще се върна отново. Окей, оказва се, че всъщност не знам какъв е точно проблема, но да вземе пушката и да започваме. Той тук автоматично се стреля. Така. Аре. Не знам, тук чакай малко. Два пъти ли трябва да се или? Ехо! Чакай, тук нещо ми показва. Маля, аз съм много зле, наистина. Значи военните ще умрат, ако зависеше от мен, защото гледай, колко съм зле. Не всеки става за военен сега. Тук кляка ми, не мога ли просто да скоча? И в тази игра не мога да се скача. Трябва да се оправят игрите тия хора. Здравейте, сержант! Ще ва гръмна, ей, мършо! Ще гръмна, Трябва да говоря. Бре, кой иска това с мене, бе? Аз не се трябваше гръм, кой иска ли се опърля да му правя? Що ти не кликнеш да правиш ти клици? Чакай. Оп. Една лицева? Две лица. Аз така почвам да ги правя, мислех, че на всяка една ще трябва да го правя това. И ако направих 5 лица и вече има освободи така ли? Значи ще гръмна! Тъй къде трябва. Ко сега ще го изкачвам или? Изи-пизи, няма някаква мисля или тук само трасето. Във водата, тя е много гореща тази вода не е. Така... Къде ходим тук? Леле маля. Това ще не гърме в подходящия момент. Да ми изкочи, че имам къде трябва да ходя и тръгнах вече. Кой като мене. Така, мога просто отида до там. Не, то пак на всякъде. Как се стреля? Здрасти, обаче ми направи впечатление, че са безкрайни, което е добре мисля. Така. Два пъти да натисна или? Аре, тук. Аз трябва да натискам този път. Мислех, че ще ме даде два пъти да уча, но сега има ли още? Няма. Стига да е. Последни двама останаха и тук ма караш за... Къде е последния? Стой на място. Така сега, насам. Аз оставам с тия оръжия, нещо. Не мога ли ги сменям? Ще е яко, ако има базука обаче. Ги тия с голите голи. С купра. Няма живо, няма умора, няма... Мале мила. Намерил съм за кой да се бия пак аз. Българската армия опапахме, че ще се бия за Америка.
Така, така. Седиме, говорим си, обаче още няма звук, не мога да зацепя защо обаче. Всичко ми е усилено, не знам. Може би самата игра нещо дава на късно, не знам. То така без звук ми е интересно. Поне има звуци на изстрелите, смисъл. Поне там има звуци. Да не липсват изобщо. Пънче, който иска да знае, то поне си пише отдолу какво казват. Така приключи първи ден. Така явно усещам, че... 44-та минали са 3 години. Така, аре бе. Да, тук явно започва войната. Маля, то скоро да се гледам между другото далечината, който е. А ние сме явно в тази малката, както там ги наричат. Между другото, не могат ли да ни учат по този начин? Другите какви са... моля, чакай, защо имам патрони на главата? Там не трябва да са по принцип, там ли са наистина при военните? Никой не е. Тъй потупа има по гърба, че да се успокоя. Ма колко ще се успокоя, не гарантирам. Все пак трябва да се бия, ако ма гръмна, какво ще кажа на жена ми, какво ще кажа на майка ми. Аз ще... Моля! Ние сме... 4-ма? Не. Добре, аз се влизам. Газ. Кой трябва да учам? Маля съм, кой има стреля? Къде трябва да ходя? Какво трябва да правя? Не моля ти, че ще се игра, бе. Окей, явно... това са... мога да тичам. Ja. Сука. Ями, яка. Да. Нататък. Това е много слаба експлозия. Между другото, аз ще умра, ако застана толкова близо до експлозия, но си едно. Така. Има реклама, разбира се. Явно, че на двата типа игри ще гледаме реклами. То е станало ясно. Така, тук го скипвам това. Добре, нещо да вгрейна. Да. Ако така даваха пари наистина в казармата, в смисъл при военните, ако наистина даваха пари да участвам там. Аз всеки ден щях да съм там, ясно. Сега втора мисия. Обаче втората мисия мисля да оставя за другия път. Така, ако ви е харесал клипа, не забравяйте, че можете да напишете в коментар дали искате
да снимам на някаква игра, може да предложите, но да става за телефон. Това е условието. И надявам се ви харесва, ако така ще се видим другия път за още. Чао от мен.